Уважаеми гости и телевизионни зрители, шоуто продължава с невероятното изпълнение на горещите и изкусителни балет екстази. Shake your body, baby, do that conga. No, you can't control yourself any longer. Come on, shake your body, baby, do that conga. No, you can't control yourself any longer. След това изпълнение ще продължим с истинските сблъсъци. Време е да видим петия матч,